Здравейте на всички. Сега ще се опитам, точно той ще се опита първо да познае какво ще кажа и после обратното и така. Сега ще пуснем на Герди Кол. Те беше върли даже си чула, сигурен съм, че чувате. Добре. Айде, ето майките. Не сте го чули това. Предавай. Имаш кестен на главата. Мъжки очила. Имаш? Чакай. Имаш Имам. Имаш. кестен на главата. Дай пак. Кестен на главата. Имам яйца на главата. Имаш По-тихо малко, по-тихо малко. кестен на главата. Такси на главата. Имаш кестен. Кестен на главата. Имам нещо на главата, но не знам какво е. Кестен на главата. Кестен на главата. Коса на главата. Близо се. Кестен. Не е близо. Гел на главата. Кестен. Яке. Кестен. Яка глава. Имаш кестен. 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 Кръгло. Кестен. Имам топки на главата. Така ли нали на главата имам топки? Зелена ябълка. Ябълка. Две думи. Две ябълки. Две думи. Зелена ябълка. Ям ябълка. Зелена ябълка. Капут. Не, две думи. Две думи са. Да. Зелена ябълка. Зелен. Яйца. Зелен. Акаш. Зелен. Яденц. Зелен. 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 Бачи филмарът. Зелен. Зелено. Зелен. Зелен де. Зелен. Кой? Давам ти жокер. Цвят е. Цвят. Цвят някакъв. Цвят. Слагай. Не. Виж как голям жокер като е. Зелен. Филевал. Зелен. Син. Зелен. Зелен. Ма сега трябва да позная някакъв цвят просто. Така е да. Зелен. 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 Оф. Преди малко като каза зелен, като каза ябълка и аз казах зелена ябълка. Да. Конфуций. Кучка. Конфуций. Малко повече. Конфуций. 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 Кораба ключек. Конфуций. А тя е разума, да? Чакай, че свърши песента. Конфуций. Конфуций. Вулгарен. Не съм вулгарен. Конфуций. Конфуций. Шушляк. Конфуций. Шушулка. Конфуций. Конфуций. Овчар. Овцо. Конфуций. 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 Уволнение. Не. Конфуций. Конфуций. От другата страна. Конфуций. Конфуций. Повече глети. Това е добре. Това е. Дай друго тогава. Да го слушам.
Лаптоп. Лаптоп. Лаптопа. Това? Познава. Дай пак. Да свърши, но? Кога? Дай пак. Тебешир. Чувам ли те? Не, нема чуваш. Тебешир. Не бе. Тебешир. Пишка. Тебешир. На пишка. Тебешир. На мишка. Тебешир. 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 На пишка. Тебешир. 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 Нямаш. Нямам тебешир. Бачи ми гръм главата. Нямам тебешир. Тебешир. Нямаш пишка. Нямам пушка, ама не е това. Сигурно има. Тебешир, бе. Тебешир. Свърши. И? Смисъл песента. Защото казваш няколко неща, май. Тебешир. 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 Мишница. Тебешир. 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 Яла. Продаваш се, но? Кога? Сарандър. Сарандър ли си? Сарандър, да? Оцеляваш. Не, в смисъл така, се продаваш, но? Сарандър. Ама коката. Тебешир, бе. Пак на другото сложното, знаеш какво беше? Конфуций. Нали искаш сложна дума? Яла. Така ще мислиш. Клитор. Кой? Клитор. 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 Караконджо. Клитор. Клитор. Изрод. Тук това е за под 18, за над 18. Така че не дейте гледа над 18. Ко прикава? Клитор. Клитор. Яж го. Клитор. Яж го. Не. Клитор. Запитам се. Клитор. Клитор. Идиот. Клитор. Урод. Клитор. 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 Искаш нещо познате? Да, искам точно така. Искаш? Съвпадна с това, което казвам, си искаш нещо с това. Сорай. Дайде. Айде. Клитор. Ти искаш нещо с това. Чай, че приема на кръв. Клитор. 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 Човек няма шанс да го познае. Клитор. Айде спра. Научи е нещо. Много в устата. А? Много в устата. Клитор. Клитор. Да. Яа! Вие познахте ли? Аз им казах под 18 да ни гледат. Сега.